Хора, сега ще играем на Майнкрафт. Ама много як сервер. Си го изтеглих днеска. Сега се пусна. Пускам се. О. Гледайте се. Ти на какво ви прилича? О, тук свети. Ще влеза. Падало. Пробита дупка. В кръг да се обикаляш. О, какво има насам? Диаманти, хора, гледайте. Къща от диаманти. Труша. О, хора! Я гледайте това. Як ли сервера? О, не. И хора, не мога. И хора, качих се върху това нещо. Хора, там свети. О, баси. Хора, тук намерих някакъв си замък. О, даже има и врата. Влизам. Охо. Я. И басяк. О, това има нещо нагоре. Вместо да го направя, ще полетя. О, хора, гледайте. Какво има тук? Хора, тук ще стана и това ще... Мачи, това ще за този епизод.